Надявам това, което сме показали тук с колегите, да ви харесат. Сега давам думата за Кирил Янев, нашия колега, да каже няколко думи. Добър вечер на всички, и автори, и гости на изложбата. За мен е изключително голямо удоволствие, че в момента се намирам сред вас. И съвсем откровено това за мен е тази изложба една страхотна изненада. Ама да ви кажа, понеже аз съм така до известна степен любител на комикса от младини, така в последно време му загубих дирите, понеже имам вече други интереси, но това, което виждам като реализация, защото зад това, което е супер мен страхотен, невероятен труд. И всичко това на едно достатъчно добро, професионално, да им кажа, нали, такава дума, да не се разберете, но аз съм очарован. Дай Боже, това да е първата и да не е последната изложба в този смисъл. Надявам се, че следващите изяви, ако дай Боже стане и секция към Съюза на художници, така да се реализират и по-големи, по-различни замисли. Вие имате достатъчно капацитет тези неща да се случват често. Още веднъж, за мен е удоволствие, че съм сред вас. Благодаря на Кирил Янев. Още веднъж искам да ви приветствам с добре дошли и ви пожелавам приятни мигове с нашите работи. Благодаря.